Това, за което искам да ви разкажа днес, е един интересен подход за повишаване на продуктивността на работата, увеличаване на свободното време и усещането за свобода и по-приятен начин на живот и на работа. Метода се нарича Inbox Zero и той е една малка частица от една, така да кажа, широка програма за повишаване на продуктивността, популярна под различни наименования в интернет. И това, което аз искам да ви споделя, е какво съм научил от този метод и какво практикувам аз, докъде съм стигнал с моето практикуване, защото се оказа, че работа не е проста. Какъв е проблема? Проблема е, че хората винаги са затрупани от информация и с последните години имейла е едно от средствата, което ни дава много информация и в същото време много ни пречи с това, че ни затрупва. Аз имах един такъв случай на колеги и шефове, които имаме някакви разминавания в комуникацията и в един момент аз задавам въпроса: абе човек, ти не ми ли получи писмото от преди няколко дни? И той казва: какво писмо, аз не си чета почтата. Тоест, стигаме до много сериозни проблеми от това, че хората въобще вече някои са така претрупани от информация, че дори не си четат всичките писма, а и в един момент почваш да се замисляш за какво аджеба си използва тогава почта, щом не я четат. От какви проблеми поражда това? Първо, че всички си губим времето. Някои с четене на почтата, някои с нечетене на почтата, но пак си губят времето с това, че загубват информация, с това, че загубват комуникационните връзки, води се някакъв прекъснат диалог, като развален телефон, както му викахме на времето. И общо взето това понякога води дори и до загуби в бизнеса, от това, че не си се разбрал с някакъв клиент или от лош мениджмънт, това, че някой шеф не си е спуснал от задачите и те не са стигнали до правилните хора, или обратното пък някакъв отчет, да речем, за свършена работа или за някакъв проблем не стига до съответния шеф. Какво можем да направим, за да постигнем някакъв по-добър ефект и да си управляваме времето и ресурсите по-добре? Един от подходите е да си създадем една по-добра организация за себе си. Точно това представлява метода Inbox Zero, за който ще ви разкажа. Разбира се, има други подходи. Най-простият от тях е да получаваш по-малко почта. Как можеш да получаваш по-малко почта? Има много начини за това. Например, да не се сабскрайбваш за разни глупави нюзлетери, които непрекъснато ти пълнят почтата. Или ако се сабскрайбнеш поради някаква причина, после да си направиш труда да цъкнеш най-долу линка Unsubscribe, така че да не те тормозят повече. Какво представлява Inbox Zero като технология? То се състои главно от две компоненти. Едната е това, че създаваш някаква организация на работа с почтата си, електронната. И втората е, че трябва да се изгради, да си култивираме някаква дисциплина, която в един момент да се превърне в навик, за да можем тази организация, която сме създали, да бъде ефективна. Това, което ще ви разкажа, е моя лична интерпретация на неговите идеи с някои такива коментари. Кои са основните принципи? Основните принципи са в това, че ние живеем за кратко в този живот и един от най-скъпите ни ресурси е нашето време и нашето внимание, това, което отделяме за работа, а непрекъснато някой се опитва да ни ги отнеме, да изисква от нас все повече и повече внимание и повече време. Другото нещо важно е, че обикновено съобщенията, които получаваме в почтата, са свързани с някаква дейност, с някакви задачи, които трябва да се свършат. Малко хора осъзнават връзката между това. Някои съзнателно, други подсъзнателно използват почтенската си кутия като task management продукт или като to-do list. Но има един такъв момент, че колкото повече неща имаш в списъка си за правене, това ти въздейства много негативно на психиката. Това те тормози, че има един куп задачи за правене. Колкото е по-голям инбокса, толкова повече човек се изпитва някакъв психически блокаж от това, че
някаква непосилна купчина задача стои пред него и той се затормозява. Оттам и концепцията на Мерлин е, че ние трябва да направим така, че инбокса да ни е празен, колкото може по-малко неща да влезат в него. И да управляваме действията си. Тоест, цялата тази система е насочена в това да извършваме някакви действия и да обработваме, да процедираме електронната си почта. Как реално се постига? Ами, по отношение на организацията, това, което е важно, е да си направим хубава, добра структура на папките в пощенския клиент, а по отношение на дисциплината да си създадем навици и дисциплина да обработваме постъпилите пощенски съобщения по един определен начин, за който ще ви разкажа след малко. Точно този момент за дисциплината на обработка е ключовия в цялата работа. Първо, защото някои хора си казват, абе, не сега, хайде по-късно ще го направя, включително и аз, и в един момент пак се натрупва една огромна купчина от мейлове, които не можеш да отхвърлиш лесно. Второто е, че понякога някои автоматизирани системи, като това да ти пилка, да ти се показва някакво флагче или да ти изкача някакво съобщение, са ни по-удобни или по-забавни, но не осъзнаваме, че всъщност такива нотификации ни разсейват и особено ако вършиш някаква по-така задълбочена работа, в един момент се оказва, че това непрекъснато ти отвлича вниманието и си много неефективен в работа си. Има пък една друга такава психологическа страна на нещата, че някои хора, как да кажа, се чувстват самотни, може би, изключени от света, когато нямат поща. И наличието на много писма в пощенската кутия им създава усещането, че са с нещо значими и с нещо важно. Има едни руски спамери, които ми продават Viagra, обаче това означава, че аз съм важен за тях. И някои дори заради това си държат, примерно се логват със служебния си пощенски адрес в някои пиратски сайтове или оставят някои досадни нюзлетери, които непрекъснато им изпращат някакви писма, само да се чувстват значими. Това, което е ключовото в тази система е, че трябва да имаме три основни инбокса, нали, където влизат всички неща, три важни папки. Едната е за задачите. Тоест, неща, които следват като дейност, която трябва да извършим от получено писмо, ние там трябва да си преместим тези писма, които са свързани с някаква задача за вършене. Или които ние, нали, те ни подсказват някаква информация, да речем, ни носят, когато трябва да вършим някаква задача. Другата папка се казва чакащи. Това е ти трябва да получиш някаква информация от някой друг, за да можеш да отговориш. Да речем, питате, дай ми отчет за продажбите за четвъртото тримесечие на фирмата. Ти обаче не можеш веднага да го дадеш, защото го нямаш този отчет. Трябва някой колега да го изработи. Това ще стане другата седмица или нещо от този сорт. Тоест, за да отговориш на това писмо, просто трябва да мине някакво време, технологично, някой да свърши някаква работа. Или евентуално си възможно задачата на някой друг, ако си в офиса, просто не можеш да отговориш веднага. Всъщност, добрият подход е веднага да отговориш на човека, т.е. тук вече говорим за култура на общуването, да му отговориш, да му кажеш, аз не мога да ти дам отговор на този въпрос. Защото той очаква две неща от тебе. Дали си получил писмото и дали ще свършиш работата и самия отговор на въпроса. Така че с едното писмо казваме, чакай малко, ще ти отговоря другата седмица, а с другото писмо просто го оставяме да чака, докато получим самите ни отговори. Такива, които изискват повече време, които решаваме, че изискват много внимание, или са много дълги писма като обем, или имат прикачени документи към тях, и които сме преценили, че в момента точно нямаме нито време, нито желание да се занимаваме с тях, не са особено важни. Може да се направим още една папка, която се казва later или за друг път някога. Като идеята, за която след малко ще ви разкажа, е, че всички тези папки периодично трябва да ги преглеждаме и всичко, което вече не е актуално или не е за там, или да се премести някъде другаде, или да се изтрие.